Автори на най-добрия филм на Златната липа, българският урок, са Кристина Грозева и Петър Вълчанов. Това не е математика, не е география, няма компаси, секстанти и други подобни уреди да го измерим, нито да го претеглим. Все пак след дългите ни разговори, колебания, философски танга, две напред, едно назад, безусловен победител е българският филм урок. Поздравления, поздравления, поздравления и честито на авторите. Най-добра актриса е Маргита Гошева за ролята на учителката в урок. Тя прави в филмовото изкуство любимото ми кълбойско тексаско влизане с шут през парадния вход, избива ги всичките и после пита труповете кой как се казва. В международното жури имахме своите различия и слава Богу, каза председателя Станимир Трифонов. Следващия безспорен фаворит обаче е сърбо-хърватския филм «Ничия дете». Там останаха наградите за режисура на Вук Рушмович и изпълнителя на главната роля. Момчето Денис Мурич е най-добър актьор. Наградата на Съюза на филмовите дейци отива при турско-германския филм «Сивас». За мен чак сега прогледах, че той е един балкон, като в прословутата пиеса Ромео и Джулиета на Шекспир, и че има диалог между двете цивилизации, между изтока и запада. И слава Богу, за разлика от Ромео и Джулиета, този фестивал завършва повече от щастливо, а не трагически. Любовен е, но е с хепи енд. Принципите в решенията на международното жури са филмите да са правени с възгледи и вкус. Търсена е оригиналната гледна точка към проблема и специфичния начин на разказване на историята с картина и звук. Радвам се, че третото издание показа, че не само нашите усилия имат значение за утвърждаването на фестивала Златната липа, а най-вече добрата воля на всички участници в него и на всички съмишленици и гости, които присъстваха на фестивала. Много съм горда, защото ние тази година честваме 100 години българско кино и всички съпътстващи мероприятия, които проведохме в третото издание на фестивала, бяха увенчани с успех. Фестивала Златната липа в Стара Загора приключва, за да ни остави в очакване на следващото издание и още от най-доброто европейско кино.